Здравейте! Продължавам с впечатленията си за Sony Xperia Z, но тъй като устройството беше с Mobile България за кратко време, си запазвам правото с допълване на този текст, когато получим смартфона за по-дълъг период. И така, устройството справо заема мястото на върха на продуктовото портфолио на Sony със своя мощен 4-ядрен процесор Qualcomm Snapdragon S4 Pro, 5-инчов Full HD дисплей, 2 ГБ RAM памет, 13 мегапикселова камера с сензор от нов тип, който позволява и записа на HDR видео и дори водостойчив корпус, екстра, която досега беше запазена главно за продаваните в Япония смартфони. На първо място обаче впечатлява с дизайн. Той веднага може да бъде определен като Sony, с неговите строги форми и прави ъгли. Компанията го нарича Omnibalance и според нея е свързан с създаването на баланс и симетрия във всички посоки. Предният и задният панел на телефона са покрити с стъкло, което е закалено, а за предпазване от разпръскването на остри частици при случайно счупване, върху него е поставен прозрачен филм. Според нас компанията можеше да отдели малко повече внимание на острите ъгли на корпуса, които заобикалят екрана и задния панел, и да ги поизглади. В момента те задържат пръста при движение върху гладката повърхност и макар че с тях се свиква, до някъде разваят впечатлението от дизайна. Върху предната страна се отличават само логото на Sony, предната камера, говорителят и микрофонът, а задната е запазена за камерата с светкавица и допълнителен микрофон, който се използва за запис на стереозвук в видеорежим, наред с логото на Xperia и индикатор за позицията на NFC чипа, така че да знаете къде да допрете телефона, за да използвате безжичната технология. Страничните повърхности са покрити с отразяващи светлината елементи, които се задържат от специална скелетна рамка. В тях се намират редица портове и интерфейси, които са покрити с капачета. Без тях не може заради водо- и прахоустойчивостта на корпуса, който е сертифициран по стандарта IP57. В лявата страна са поместени микро USB порт и слот за microSD карта, заедно с конектори, които позволяват зареждането на телефона през докинг станция, която се продава отделно. И така, с нейна помощ няма да се налага да отваряте microUSB порт всеки път, когато искате да зареждате телефона. Върху горната страна, отново под капаче с гумени уплътнения, се намира 3,5 мм аудиожак. Както може да видите във видеото, нашият тест на водоустойчивостта премина без изненади и телефонът продължи да работи нормално. Върху дясната страна е слотът за микросим карта, която първо се поставя в специален пластмасов елемент и след това се вмъква в телефона. Под него е бутонът за включване, който служи и за заключване, отключване на телефона, и бутоните за управление на звука под него. Те са изработени от алуминий и определено поставят акцент в дизайна, но позицията на вторите, на тези за звука, е малко спорна. Те са прекалено ниски за удобно настройване на силата на звука при разговор, а освен това са неудобни за употреба при снимане, когато служат за контрол на цифровото приближаване. По тях се намира и високоговорителят на телефона, който звучи силно и отчетливо, но може лесно да бъде закрит, когато Xperia Z е в дясната ръка. Ъгълът под него има отвор, който служи за прикрепване на връзка за носене. Под задния стъклен панел е скрита батерия с капацитет 2330 мАч, което е добра новина за всички, които искат да се възползват максимално от възможностите на телефона, без да се притесняват за времето за автономна работа. По данни на Sony тя може да осигури енергия за провеждането на 14 часа разговори или за 530 часа работа в режим на изчакване, но не успяхме да проверим това на практика за краткото време, през което телефонът беше при нас. Все пак ни направи впечатление, че дори при продължителната работа с устройството, батерията му се разреждаше с по-слабо темпо от очакваното. Компанията е включила някои екстри за увеличаване на автономността, като режима Stamina. Когато той е активиран, при заключване на екрана се изключват всички функции, които не са нужни, включително Wi-Fi и трафикът на данни, а повечето приложения ще бъдат неактивни. При отключване на екрана всичко се връща в нормално положение. Както може да се предположи, стилният външен вид и премиум усещането, което носят стъклените панели, са за сметка на по-голямото количество отпечатъци, които се съдържат върху корпуса. Те са много добре видими при черната версия на телефона, но най-вероятно няма да правят такова впечатление върху бялата. Иначе изработката на корпуса е на високо ниво и той се усеща извънредно солидно, но това може да се очаква от устройство от такъв клас.
Сред най-впечатляващите хардуерни особености на Sony Xperia Z е неговият 5-инчов Reality дисплей с резолюция 1080p. Той осигурява пикселна гъстота от 443 пиксела на инч, което означава, че колкото да се вглеждате в него, с невъоръжено око няма да успеете да различите отделните пиксели. Компанията е добавила няколко технологии, които се грижат за качеството на изображенията и резултатите са много добри. Сред тях е второто поколение на Mobile Bravia Engine, технология, която се грижи в реално време за оптимизиране на контраста и резкостта на картината при разглеждане на видео и снимки. Освен това управлява наситеността на цветовете и изчиства шума. Резултатите от това могат лесно да се забележат, но както споменахме, те са активни само при видео и снимки. В екрана е включена и технологията OptiContrast, която на практика премахва въздушното пространство между защитното стъкло и панела и сензорния слой, като при това намалява отраженията, повишава чувствителността при докосване и като цяло подобрява видимостта и качеството на изображението. Това се отразило и на видимостта на слънце, която е много добра и дисплеят остава четим дори и под силна директна светлина. Xperia Z е първият телефон на Sony, който идва с инсталирана версия Android Jelly Bean. Конкретно номерът на платформата е 4.1.1. Скоро ще има и апдейт до 4.2. Все пак интерфейсът е обновен и в него са добавени различни полезни нови опции. Например, вече е възможно да променяте броя на наличните екрани и да ги добавяте или премахвате според нуждите си. Има опции за избор кой от тях да е основен. Добавянето на съдържание и промяната на броя на екраните или темата на интерфейса стават с продължително натискане, като е махнат режимът за преглед на съдържанието на всички екрани, който и присъстваше в старите телефони на Sony. Екранът в заключено положение осигурява бърз достъп до музикалния плеер и до камерата. Отключването става с ефект на анимация. В долната част на екрана са разположени 4 икони за бърз достъп до избрани функции, като там може да поставите и папки. Не е пропуснато падащото меню в горната част на екрана, което предоставя и достъп до някои от функциите на телефона чрез фиксирани икони, чиято конфигурация не може да се променя. Както и в Xperia T, и тук мултитаскинг менюто осигурява достъп до мини приложения, които могат да се поставят върху екрана. Става дума за калкулатор, хронометър, диктофон и бележки, като има опция за изтегляне на други от Google Play. Менюто с приложения също е познато и осигурява различни опции за сортиране на съдържанието. Като цяло интерфейсът работи много плавно и с атрактивни анимации, но това не е изненадващо предвид мощните процесори, графичен ускорител в телефона и подобренията от Project Butter, които донесе Android Jelly Bean. Добро впечатление направи виртуалната клавиатура, която предлага българска фонетична подредба и има много добри възможности за автоматична корекция на думите, дори на български. Включена е система за умно набиране, която при въвеждане на няколко цифри търси в телефонния указател по име или номер. Мултимедийните задачи в телефона се поемат от 3 приложения на Sony. Албум се грижи за снимките в телефона и тези онлайн, от Picasa или Facebook. Филми е за гледане на видео, а Walkman е за музика. Всичките са с полирани интерфейси, а Walkman осигурява много начини за подобряване на качеството на звука и дори показва споделената от приятелите във Facebook музика с опции за коментари и харесване. Разполага и с различни начини за автоматично създаване на плейлисти от музиката в телефона. Скоро добавени песни, никога не слушани, харесвани, скоро добавени и така нататък. Камерата заслужава не по-малко внимание. Тя използва сензор с резолюция 13 мегапиксела от типа Exmor RS Mobile, който е нова разработка на компанията. Използва нова конструкция, но по-важното е, че за първ път позволява записа на HDR видео, което пък улеснява запечатването на по-качествен материал при по-сложни условия на осветеност. Интерфейс на камерата е максимално опростен, макар да предлага куп опции за контрол на различни параметри на снимане. Ако не искате да се занимавате с тях, може да заложите на супер автоматичния режим, който интелигентно анализира сцената и спрямо нея избира оптималните параметри на снимане. При това ви показва какъв режим смята да приложи и ако не ви хареса, винаги може да изберете друг. На практика почти винаги режимът се справяше успешно с определението на типа на сцената. Интересно е, че в автоматичния режим максималната резолюция на снимане е 12 мегапиксела, докато в нормалния е 13. Втория осигурява повече опции за контрол на различните параметри. Освен това, дава достъп до различни предварителни настройки за типа на сцената, от които да избирате. Направени впечатление, че между снимките, направени с двата, има разлика, като първите са с леко подсилени цветове. Както може да се убедите сами,
Предимството на 13 мегапикселовата камера не е чак толкова очевидно, колкото се надявахме. Запечатаните детайли не са много, освен това в снимките има известно количество цветен шум, но пък въпреки това камерата може да се похвали с добри динамичен диапазон и контраст. Сред функциите са всички, които може да очаквате от съвременен фотоапарат, включително откриване на усмивки лица, самоснимачка с усмивка, фокусиране чрез докосване на екрана и панорамен режим. В допълнение може да изберете какво да прави бутонът за бърз достъп до камерата върху екрана в заключено положение. Само да стартира камерата, да направи веднага снимка или да започне да снима видео. Като стана дума за него, то може да е с максимална резолюция от 1080p при кадрова честота от 30 кадъра, но за разлика от останалите камерафони, Xperia Z поддържа и HDR режим, който може да се ползва по всяко време и всъщност така води до много добри резултати, когато например зад обекта на снимане има източник на силна светлина и има много сенки в кадър. Възможно е да правите снимки по време на запис, но само в разочароващата резолюция от 1 мегапиксел. Като цяло видеото е добро, но все пак има място за подобрение.